Това не е платена реклама. Казаха да ми платят. Все пак дойдох. Имам вила с малък двор, но ми е много трудно да го поддържам. Стига ми решиха проблема и сега ще ви покажа как да го използвате. Убедиха ме, че е много лесно. Отваряте приложението, сканирате QR кода и след няколко минути сте готови да очертаете периметъра. Записването на периметъра е изключително лесно. Работата на косачката е изключително тиха. Достигне ли препятствие, косачката го заобикаля. И само сега безплатен гараж.